приятели, почитатели на изкуството и привърженици на мира. Тази вечер сме се събрали тук за общата кауза. Каузата на мира по света. Добър вечер и от мен, уважаеми дами и господа. Почит, благодарност и поклон пред държавите, причини за днешната вечер. България, нашата родина, любима и родна земя. Велика Русия, най-големият миротворец, могъща, силна и вярваща. Югоизточна Украйна, с население отстояващо своето достоинство. Кървящият Ирак и великомъченицата Сирия, люлката на човешката цивилизация, обляни в кръв, борещи се за справедливост и мир. Да не забравяме и измъченият палестински народ, подложен на ежедневен геноцид и терор в продължение на десетилетия. Дами и господа, България е нашата родина, в която живеем и се трудим. Русия тази вечер е наш домакин и вечен партньор. А мирът е нашата кауза, за която се борим. Нека почетем Република България и Руската федерация с националните им химни. Тази вечер ще имате възможността да видите 3 късометражни филми на младия режисьор Юсеф Алахман, който в 20 минути е събрал 3 години от войната в Сирия. Дали за толкова кратко време ще можете да усетите това, което той е искал да покаже, ще решите вие, уважаемата публика. В тази знаменателна вечер ние сме обединили живия образ на екрана с статичния, този, който ще видите в фотоизложбата в фоайето. Кадрите, които са заснети, са истински, автентични и реални. Това, което наистина се случва и е част от ежедневието на хората, засегнати от най-омразното деяние в света – войната. Нека да започнем с едно кратко литературно послание за мир, за да преминем по моста към киното. Каним на сцената Александър Саад, който ще изкаже болката на Сирия чрез литературното изкуство. От години Сирия страда. Но какво са те в сравнение с хилядолетията, на които тя е устояла? Непреклонна, принципна, с позиция достойна, с осанка благородна. Пред колко по-опасни врагове врата си не е дала. Повярвайте ми, хора, да, Сирия е вечна. Тя е крепостта на светлината. И не дейте питаме защо. Тя е бастион на справедливостта. И не дейте питаме защо. Защото носителите на честта са непреклонни. Да, живее тя в сърцата им. Носителите на моралът, защитниците на истината достойни. Да, и тя топти в гърдите им. Проповядващите мир, на злото се гневящи. Да, и тя кипи във вените им. Нейните деца и нейната опора са тези, които гледат в тръна и виждат в него розата. Тези, които знаят, че само по пътя на тъмата могат пак да се докоснат до светлината на зората. Затова ви призовавам, не ридайте, а в шествието на победата сърцата си отдайте. Сирия в себе си пазете, в паметта на вечността тъй славна, вие я отнесете. Благодаря ви. А сега ще прозвучи авторско стихотворение на Оля Алахмед. Посвещавам това стихотворение на Сирия и дано моите поетични слова бъдат чути. С апел: прекратете безумната война в Сирия. Куршумите.
Във въздуха отново прилетя куршум. Войни, размирици, излишен шум. Бих искала единствено любов и мир. За човеците мира да е помир. Уви, това е само розова мечта. Политиците вживяват се в речта. Войника чужд е грабнал пушка, държи невинният на мушка. Куршуми, накъде сте се запътили? Пак ли от запада са ви опътили? Рекоширайте, обратно се върнете, в бели гълъби се превърнете. Едно дете на прака седнало самичко, гледа минаващия с пушка чичко. Сълзите капят, превръщат се в патрони, олово от очите му се рони. Дете нещастно, какво си ти виновно, че някой си играе с войничето уловно? Ала не наушким, а наистина те стреля и ти заспиваш в кървава постеля. Сред руините загуби си мечето, поиска да го вземеш и стана на решето. Гушнаха се и завинаги заспаха на облак пухкав без заплаха. Във въздуха отново прелетя куршум. Всичко е сринато, тишина и няма шум. Хората избиха се сами, а от небето кървав дъжд рави. Дами и господа, предоставям думата за приветствие на директора на Руския културно-информационен център, господин Виктор Баженов. Добрый вечер. Я рад приветствовать наших друзей сегодня здесь, на этом прекрасном вечере. И тоже хотелось бы начать стихами советского поэта, который в конце прошлого века написал большое стихотворение, скажу только первые строки. Я устал от 20 века, от его окровавленных рек. И зачем мне права человека, если я уже не человек? Конец 20 века мы все надеялись, что 21 век будет мирным, позволит всем народам процветать, жить в мире. Но так получилось, что сложился однополярный мир после развала Советского Союза, который не остановил кровавые реки, а продолжил лучшие традиции 20 века. Однополярный мир, который принес нам разрушение или попытки разрушить культуры разных народов нашей планеты. Однополярный мир привел к тому, что не стало движения за мир. Вы помните, насколько сильно это движение существовало в мире и сохраняло мир. Я думаю, что вот сегодняшнее мероприятие – это движение к миру, потому что здесь уместно привести слова известной подвижницы мира, говорят о Нобелевской премии матери Терезы, которая говорила, что если вы будете звать меня бороться против войны, я не с вами. Но если вы позовете меня бороться за мир, я буду всегда с вами. Я думаю, что нам с вами предстоит возрождать движение за мир. И сегодня мне хотелось бы особенно обратиться к организаторам этого вечера, Коле, Юсифу. Это семья, это мама и сын, знаете прекрасно. Это очень талантливые люди, которые пишут стихи, рисуют картины. Это люди, которые сегодня покажут свое творчество. Это люди талантливые тем, что... Это подтверждается тем, что талантливые люди действительно имеют четкую гражданскую позицию, потому что они мир воспринимают через чувства и вырабатывают гражданскую позицию. Мне особенно приятно сегодня сказать всем
присутствующим в зале, что Министерство иностранных дел прислало вам письмо, где выражает поддержку вашей гражданской позиции. Насколько это важно сегодня в нашем беспокойном мире. И позвольте, может быть, нарушить процедуру вечера и вручить дипломы Оле и Юсупу нашего федерального агентства Россотрудничества за их творчество, за их гражданскую позицию. Предоставям думата за приветствие на съорганизаторите на това прекрасно събитие, на Българо-арабският културен център, в лицето на неговият председател, господин Жорж Ряшев. Ваши превъзходителства, уважаеми гости на днешното мероприятие, скъпи приятели, дами и господа. За Българо-арабския културен център е чест да организира мероприятия, чрез които да подкрепя и да лансира млади таланти. Днес имам удоволствието да приветствам Юсеф Ал-Ахмад за идеите му, привързаността му към Близкия изток и към родината му Сирия, за обективната оценка, въплъщаваща фактите и събитията в 3 късометражни филма, които също носят персоналното му послание за мир и за борбата срещу тероризма. Заедно с това, бих искал да приветствам и госпожа Оля Ал-Ахмад за ангажираността й към проблема на бежанците чрез авторската й фотоизложба. Скъпи приятели, повечето от нас до някъде приличаме на Юсеф Ал-Ахмад. Живеем и се развиваме в България, но всеки е със своята носталгия за първата му родина. Всеки от нас се вълнува от събитията, които се случват днес в Близкия изток, след така наречена арабска пролет. Страните ни, земите ни, които едно време са били люлката на човешката цивилизация, на разцвета на първата азбука, зародиша на световните религии, сцена на дневната култура и наука, на древната култура и наука, не са познавали религиозното и етническото разделение. Например, кюрдския по етнически произход, вождът Салах ад-Дин, е водил ислямска преобладаващо арабска армия, за да победи кръстоносците и да освободи светите места в Палестина. И християните от района застават на страната на Салах ад-Дин срещу западните нашественици. През годините, когато в Европа се зараждат нациите и се формират държавите, народа ни търпи 500 години османско владичество, което е погребвало културата ни, унищожило ценностите ни и до голяма степен е предизвикало обрат в нашето развитие. През Първата световна война, след мъки и борби, идва освобождението от османското робство, но уви, за да бъде заменено от други, този път френски и английски мандатори, пак окупатори, но с вратовръзки. През 1916 година се подписва договора Сайкс-Пикот между великите сили, в частност Англия и Франция, които разпокъсат Левента. Да, Левента,
плодородния полумесец, древните Месопотамия и Асирия на отделните държави с цел лесно да бъдат влияни. Този несправедлив и неприемлив за местното население акт, последван през 1917 година от несправедливото и заклейменото обещание на лорд Белфор да подари на евреите държава в Палестина. От тогава в този район се водят жестоки войни за Палестина и за светите места. Не ни отмина и Втората световна война и неправомерното създаване на израелска държава на палестинска земя. Жестоките кланета и зверствата на исламската държава в Ирак и Левента, на които ставаме свидетели в Ирак и Сирия днес, се случват аналогично на геноцида, извършван срещу палестинския народ от израелската държава. Еврейските заселнически групи, като Хагана, извършват жестоки кланета в Дейр Ясин, в Кафар Касем и други палестински села през 1947 година, тероризирайки народа, изселвайки го и окупирайки земите му до ден днешен. Арабско-израелските войни през 1967-73, агресията в Ливан 78 и окупацията на Ливан през 82 година не ни пощади от зверски деяния на поредните окупатори. В лагерите Сабра и Шатила са избити над 3000 мирни палестинци, жени и деца и старци под ръководството на Ариел Шарон. По време на клането в Кана през 1996 година жестоко са избити 110 мирни жители в базата на ООН и под ръководството на носителя на Нобеловата награда за мир Шимон Перес. Но планът за религиозното разделение на Ливан не е успял. Нито пак планът на новия Близък изток, обявен от Кондолиза Райс. Приятели, имало нужда от друг подход, по-демократичен, по-привлекателен. Та се появи така наречената арабска пролет, която за съжаление не ни е донесла демокрация и разцвет, а кръв и разруха, но с един основен общ оттенък за всички държави. Регресивните ислямски сили и движения застават на власт. Това не е ли предпоставка за случването се днеска в Сирия и Ирак? Какви са резултатите? Тунис – предход от така наречена демокрация до исламизъм. Либия – свалене Кадафи, но остана разрушена държавата, пълен хаос. Важното е, че петрола тече към танкерите на държавите от Западна Европа и САЩ. Египет – свалене Мубарак. Исламистите са на власт, но слава Богу за малко. Армията и египетския народ провалиха заговора на САЩ и на световното исламско движение, както и амбициите на Ердоган. Йемен – разрушена държавност, хаос, разделено общество, сектантска война. Сирия – използването на справедливите политически и социални искания на народа в Сирия през 2010 година бе претекст за предварително начертан план, за да се отмъщава на държавата, която води антиамериканска политика в района и подкрепя съпротивата в Ливан и освободителните движения в Палестина. 4 години война срещу държавата, целта не е свалянето на президента Асад, а разрушаването на държавата, ограбването на потенциала и раздробяването и на религиозен принцип. Западът подкрепя ислямските терористични движения в Сирия, като Жабхат ал-Нусра и Ислямската държава и други. След стотици хиляди убити сирийски мирни граждани, след непрекъснати опити за разрушаване на държавността и унищожаването на социалната и тъкан, сирийския народ отстоява позицията си и подкрепа единственото на светската държава.
а не на сепаратизма, в подкрепа на социалното и религиозното единство в обществото, против религиозното радикализиране на обществото. А в Ирак, след 2003 година, свален е Сатан, разрушена държава, заличена армия, създадена е предпоставка за разделянето на държавата на религиозен и етнически принцип, създаването на радикалните исламски движения и не на последно място исламската държава в Ирак и Леванта, която избива, тероризира и разрушава устоите на държавите и обществата в Сирия и в Ирак. Това, приятели, е арабската пролет. Мразовита зима. Американски план за програмирана анархия в региона. Продължение на разделянето от Сайкс-Пико към раздробяването на сегашните държави на етнически и религиозен принцип на държавички, които са създадени на религиозна основа. Питаме се, защо международната общественост прилага двоен стандарт? Защо френската държава се бори срещу Ал-Каида в Мали, а подкрепва дъщерите им в Сирия? Не е ли срам за световната общественост, че едва след убийството на двама невинни журналисти, след похода на ИДИЛ към Ербил в Ирак и засягането на интересите на САЩ, едва тогава да признаят ИДИЛ за терористична организация и да създават коалиция за война срещу заплахата от нея? Нима избиваното, изтреблението и изселването на хиляди мирни граждани в Сирия през последните години и масовите убийства на мирни граждани иракчани, изселването на християните и езидитите от Ирак, перманентното издевателство над народа на Палестина не е акт на тероризъм? Жестоко осъждаме 11 септември и всичките деяния на Ал-Каида в света. Жестоко осъждаме екзекуцията не само на двамата американски журналисти, но и избиването на мирното население в Сирия, в Ирак, както и всички деяния на исламската държава в Ирак и Леванта. Но пак се питаме, Ал-Каида и ИДИЛ не са ли бумеранг на американската политика в Афганистан и Близкия изток? Как можем да обясним срещите на американския сенатор Сокол, Джон Маккейн, документирани от CNN, с радикалните исламистки движения в Сирия през 2011 година, в присъствието на сегашния халифат на ИДИЛ, Абу Бакър Ал-Багдади? Как може да се обяви коалиция срещу тероризма, която включва държави, които досега подкрепят терористични движения в Сирия и в Ирак, финансират ги и им предоставят оръжия? Как може такава коалиция да изключва засегнатата държава, Сирия? Дали тази коалиция е наистина създадена за да воюва срещу ИДИЛ? Или това е план Б за ударите срещу Сирия и поредното нашествие в Ирак? В заключение, уважаеми приятели, не трябва да губим посока, нито да бъдем заблудени от популистки лозунги. Основната ни кауза и посока си остава Палестина, защото днес, след 100 години от Сайкс-Пико, се изпълнява план Сайкс-Пико 2 на циониста Бернард Луис за раздробяване на региона на религиозни и етнически държавички, което не е нищо друго, освен предпоставка и оправдание за обявяване на Израел като чисто еврейска държава. Това означава изгонването на останалите палестинци от техните земи. Приятели, борбата за мира и срещу тероризма не е само силова. Борбата за мира и срещу тероризма не е само силова. Нацизма е паднал, но германците остават като обединители на Европа. Апартайда е паднал, но черните и белите остават да се развиват заедно в Южна Африка. Ционизма трябва да падне, а евреите да съжителстват мирно.
Мирът се изгражда чрез мирно взаимодействие и търпимост между народите и религиите, а не с конфронтация. Мирът се постига с положително взаимодействие между културите, а не с война между културите. И бих казал, мирът може да се гради посредством такива начинания, като на Юсеф Ал-Ахмад, които представляват зов за мир и справедливост. За това нека го подкрепим. Благодаря ви за внимание. Вашите аплодисменти за Юсеф Ал-Ахмад. Благодаря. Добър вечер на всички. Днес в тази зала сме се събрали хора от различни националности и конфесии, представители на редица държави, деятели и почитатели на киноизкуството, а именно обединени около една обща кауза – каузата на мира по света. Искрено съм благодарен на всеки един от вас, който тази вечер е отделил време, за да дойде в тази зала и да види истината за това, което се случва по света, представена чрез киноизкуството. Първият филм, който ще видите, е под лозунга "Нека използваме мастило, а не поливаме кръв", направен през 2012 година. Филмът изобразява тежката раздяла в сирийския народ покрай конфликта в страната и неговото желание и стремеж отново той да бъде единен в името на просперитета на държавата. След него ще видите филмът "Аз, сириеца". Филмът е направен с цел да се привлече вниманието на зрителите към ужасната вражда на религиозна основа, която терористите, подкрепени отвън, се опитват да запалят между сирийския народ с цел той да бъде разделен напълно. Най-новият филм "Заедно сме силни" е направен в подкрепа на държавите, обединили се против хегемонията и агресията на Съединените американски щати и НАТО в целия свят. Знам, че всеки един от вас има своя лична гледна точка и мнение относно всичко, на което ставаме свидетели в момента по света, и точно така трябва да бъде. С това, преди презентацията да бъде прожектирана, бих искал да знаете, че аз уважавам вашето мнение и филмите, които ще видите, не са направени с цел да обслужат интересите на ничия страна, а да ви накарат, след като ги изгледате, да си направите своите обективни изводи от видяното, ръководейки се от самата реалност и това, което хората изпитват там. Благодаря на представителите на Българо-арабския културен център и Руския културно-информационен център за оказаната подкрепа по организацията на днешната вечер. И тъй като България, Русия и Сирия също така са и държави, които ме представляват и аз представлявам тях, съм длъжен да им изразя благодарност и подкрепа и на другите два езика. شكرا جزيلا لمركز الثقافي البلغاري العربي ولجالية سورية في بلغاريا. أنتم أسرتي، أنتم كرامتي، والله يحمي بلدنا. إن شاء الله نصر قريب. А теперь по-русски. Я искренне благодарен Российскому культурно-информационному центру за предоставленную нам возможность высказаться, выразить свою объективную точку зрения и показать всю правду болгарской аудитории. Спасибо вам огромное. Вы тем самым вновь доказали, что Россия никогда своих не бросает и бросать не собирается. Я также хотел бы поблагодарить Министерство иностранных дел Российской Федерации за весьма вдохновляющие слова поддержки в поддержку нашей мирной деятельности. Спасибо вам огромное. Желаю всем приятного просмотра. Пожелаю на всички приятного гледания.